Ала? Госпожица Гартер, добро утро. 7 часа е за Бога. Кой се обажда? Госпожица Гартер ли е на телефона? Стела Гартер. Да. Кой се обажда? Обаждам се от куриерската фирма в квартала. При нас пристигна пратка, адресирана до вас с гриф спешно. Не. Вижте, 7 часа сутринта е на 1 януари и никой не работи. Джим ли ви накара на тази тъпотия? Подателят настояваше пратката да ви бъде доставена днес. Пратка значи... И кой е подателят? Нямам представа кой е. Ликът е бял. Пише, че е спешно и реших, че трябва да ви се обадя незабавно. Къде казахте, че се намирате? На втората бряга на Медисън и Джеймсън, ние сме на втория етаж. Елате до час да си я получите. Добро утро! Добро утро. Един мъж ми се обади днес и каза, че има пратка за мен спешно. Аха, тази трябва да е. Само писмо. Надявам се да е чек. Ако четеш това писмо, значи трябва да бъдеш послушна. Примирай се така, както ти би искала да изглеждаш на последното си представление. Облечи любимата си черна рокля от вчера. Излез от къщата си и стигни до Конрод. Не говори с никого за това, ако не искаш да умреш. Ако си добро момиче, ще оцелееш. Ако ли не, ще пострадаш. Добър ден! Здравейте! Аз може би ще пия нещо двойно и много силно, но искам да ви споделя един проблем. Разбирате ли, имам чувство, че някой ме следи. Сутринта получих супер странно обаждане и сега ходя до една куриерска фирма и ми дадоха едно писмо с указания и просто съм много психирана. Някакъв съвет, нещо и двойно. Flavus coronam tenebat, et iterum fedicebat, homo est.